Здравейте на нашите зрители в списание Български предприемач. Днес на гости ни е невероятната Даяна Митева, основател на DM Ghostwriting Agency. И ще ни разкаже малко повече за това как нейната първа агенция за ghostwriting услуги на Балканите всъщност помага на своите клиенти в бизнеса и какво всъщност представляват нейните услуги. Даяна, благодаря ти, че ни гостуваш много. Добре дошла. Здравей! И аз също ти благодаря за поканата. За мен е изключително приятно, когато гостувам при теб. Много се радвам да го чуя. Нека започнем с това как ти би описала ghostwriting като цяло и услугите свързани с него на човек, който няма представа какво е ghostwriting. Ghostwriting представлява услуга по професионалното писане на различни информационни продукти. Това са, например, книги, обучения, менторски програми, речи, сценарии, статии и доста други подобни, както казах, информационни продукти. Ние помагаме на бизнеса, както и на обикновени хора да създават източници на информация, които да помагат на техните клиенти. Освен това, доста често, както знаеш, в момента книгите се използват като инструмент за личен брандинг, така че много клиенти в момента се обръщат към нас именно поради тази причина. Много интересно. А какво те вдъхнови да започнеш да занимаваш с този бизнес? Всъщност историята така не е много къса, но ще ти я разкажа накратко. Всичко започна още от дете, много обичах да пиша. Писала съм доста разкази, истории, включително и поезия. Първата ми книжка я написах втори клас буквално, когато реших с фломастри и блокче да си нарисувам картинки и да си напиша текст. Разбира се, аз съм завършила музикално училище, човек на изкуството съм. И когато реших да създам агенцията, вече бях завършила и юридическото си образование. Когато смесиш тези две неща, именно това, че съм юрист, това, че съм творческа натура и разбира се, така, любовта ми към маркетинга, дойде идеята и за създаването на Ghostwriting агенцията. Разбира се, аз разбрах, че има и доста хора, които търсят такъв тип услуги на Балканите, а към момента няма човек, който да им ги предостави професионално. Много интересно. Наистина уникална бизнес сфера. Би ли ни споделила кои са предимствата за бизнеса? Какво е приложението в бизнес средите и как ти помагаш? Да, разбира се. По принцип, моята агенция помага в две направления. Първото е на обикновени хора. Разни хора се обръщат към нас, когато искат да създадат някаква книга. Много често това се случва, ако те са преживели даден катарзис в живота им или нещо друго, което искат да споделят на своята аудитория. Имаме и още един вид клиенти. Това са хората от бизнеса, които много често ни търсят, за да им помогнем в две направления, именно да увеличат клиентите си и да спестят време. Това се случва, когато наемеш ghostwriter, той помага за писането на статии, за създаването на различни информационни източници и често за създаването на обучения, включително и за персонала. Окей, добре, спомена няколко вида, но нека да обобщим какви са форматите на съдържание, което може да създавате. Ghostwriter-ът е човек, който създава доста различни формати, за разлика от другите специалисти, които пишат на различна тематика, като копирайтери, контент-райтери. Ghostwriter-ът е човек с така доста широко портфолио. Той създава книги, обучения, менторски програми, речи, също така пише сценарии за събития, прави блог статии, постове за социалните мрежи и всякакви други информационни продукти, които всъщност какво представляват те, а именно различни видео и писмени формати, които да информират обществото по дадена тема. Включително Ghostwriter-ът помага често и за писането на научни статии, изследвания, различни рецензии, което също понякога се налага и на бизнеса включително. При ползването на такива услуги, на Ghostwriting агенция, каквато е твоята, човек получава готово написан текст, само че някой друг го е написал за него.
И в тази връзка как се справяте с това да ловите автентичния глас и автентичния стил, тъй като всеки има свой уникален начин на комуникация, как го правите? В моята агенция, както знаеш, тя е първата на Балканите и в България, предоставяща професионално тези услуги. Ето защо аз се старая именно да предоставям високо качество, когато ги извършвам. В нашата работа решихме с помощта на психологи да изработим стратегия, която да подпомага именно разбирането на специфичния глас и стила на нашите клиенти. Освен това, те ни предоставят писмено задание, чрез което ние можем да разберем точно какво си представят. Разбира се, всяка една дейност, която извършваме по всеки един проект, винаги започва с едно кратко интервю за всеки наш клиент, което аз лично провеждам. Това е много важно, тъй като вече сме създали над 300 книги и смятам, че имам едно професионално изкривяване в тази област, да разбирам стила и гласа на клиента. Разбира се, когато той е писал преди това дадени книги или нещо друго, статии, дори постове, го молим да ни предостави текстовете, за да разберем точно как той се изразява. Но най-важното, което правим ние, е да подхождаме персонално към всеки един клиент и разбира се, той да се включва активно в общата ни работа. Само по този начин става най-добър продукта. Както казвам и в моята книга, когато съчетаем експертните знания на нашите клиенти с експертността, която е при нас, се получава най-добрата услуга и най-добрия продукт накрая. Прекрасно, добре. Да речем, аз съм твой клиент. Ти спомена, започваме с едно интервю. Как би протекал целият процес на работа с теб, аз бъдейки един бизнес, като твой клиент и от стъпка 1 до финалния резултат? Как би изглеждало цялото нещо? Първото и най-важното нещо, което трябва да кажа, е, че ние работим изключително персонализирано към всеки един наш клиент и работата ни се отличава спрямо неговата натура. Както ти казах, подхождаме доста психологически. След като направим първоначалното интервю, което аз вече споменах, че лично провеждам, то продължава от 30 минути до понякога и 3 часа, като съответно след като го проведем, разбира се, оправяме с необходимите документи. Това е доста важно, тъй като знаем, че при ghostwriting-ът става въпрос за авторски права. Както знаеш, аз съм юрист и за мен това е изключително важно да уреждаме правата предварително, дори преди да е готов самия продукт, за да могат нашите клиенти да бъдат изключително спокойни. След това продължаваме с едно писмено задание, което клиентите правят. Разбира се, ако има нужда, изговаряме нещата още веднъж и започваме да пишем. При различните клиенти подхождаме по различен начин. Понякога пишем цялата книга и им я представяме, понякога пишем глава по глава и представяме. Разбира се, ако говорим за статии или обучения, там процесите са малко по-различни. Когато говорим обаче за книги, задължително имаме редакция и корекция. Това са изключително много важни стъпки от създаването на една книга. За съжаление, даже наскоро си говорих с един човек, че много често в момента се пропускат тези две стъпки при хората, които пишат книги. Много често се използва и изкуствен интелект, което към момента не е правилно, именно когато говорим за писане на книги. И разбира се, имаме при нас винаги безплатна редакция. Ако на клиента нещо не му харесва, ние му пренаписваме текста, докато не му хареса, защото все пак знаем, че аз мога да си представям нещо по един начин, а ти да си го представяш по съвсем друг. За да бъдат нашите клиенти спокойни, ние им предоставяме безплатно пренаписване при нужда. Както казах, имаме редакция, корекция, накрая имаме предпечатна подготовка, печат, ако говорим за книги. Когато правим различни видеоформати, помагаме с екипи, наши колеги, така сме намерили доста добри екипи и ги свързваме, за да им заснемат обученията. Имаме контакти с печатници и други специалисти, с които ги свързваме, за да можем да обхванем абсолютно всички процеси и да могат нашите клиенти да се самоиздадат
по най-лесния начин. Може би знаеш, че ние предлагаме безплатно на нашите клиенти услугата да ги съпровождаме в процеса по самоиздаване. Това е много важно, защото в България издателствата вземат доста големи комисионни и това е доста голяма пречка за различните хора, които желаят да издават книги. Когато говорим за бизнеса, разбира се, е много по-лесно, защото много често бизнеса разполага с по-голям бюджет, но когато говорим за един обикновен човек, който иска да сподели историята си и да помогне на хората и на обществото да преминат по-лесно по същия път, тогава говорим за малко бюджети и ние съдействаме безплатно на такива хора с нашите контакти, с отстъпки и между другото за такива хора редакцията и корекцията са безплатен подарък от нашата агенция. Ние поемаме тези разходи и това е една наша благородна кауза, която сме решили да правим в полза на обществото. Много интересно. Това е много стойностно, според мен лично. Аз лично вярвам, че благотворителността и каузите са важни, не само парите в бизнеса. Можеш ли да ни споделиш успешна история на ваш клиент? Ние имаме доста успешни истории, това е истината, но тук трябва да ти споделя нещо. Както знаеш, ghostwriting е ghost, именно защото нямаме право много често да споделяме кои са хората, които ползват нашите услуги. Мога да споделя, без да споменавам имена, работихме по 3 или 4 книги, ако не се лъжа, с един доста известен в България фитнес инструктор и той ни даде следния отзив, тъй като аз моля всеки един наш клиент да ни даде обратна връзка за нашата работа с цел да подобряваме услугите си. И този човек, след като го помолих за един отзив, ми каза следното. Първите ми 2 книги си писах сам и ми излезе доста по-скъпо, отколкото ако работя с вас, просто защото първо вие ми спестихте доста време, след това, разбира се, ми спестихте и пари, тъй като при нас, както ти споменах, редакцията и корекцията са подарък. Освен това, ние издействаме за нашите клиенти 50% отстъпка за графичен дизайн, което е изключително важно, защото предпечата също е скъпичък за някои хора, които нямат големи възможности и също помагаме и уреждаме отстъпка за печатница, което е най-големия разход при нашите клиенти. Споделям всички неща тук, защото има много хора, които искат да правят книги. Аз бях споделила едно видео в TikTok за нашите услуги и може би десетки хора се записаха при мен на безплатни консултации. Аз дори не го очаквах, че ще има толкова хора, които всъщност имат идеи за писане на книги и такива истории, които искат да споделят. И се възползвам от твоя ефир, за да споделя, че има възможност наистина много по-евтино всичко да се случи с наша помощ и се опитвам да действам така максимално добре и да помогна на колкото се може повече хора. Прекрасно. Добре, нека за финал да споменем. Даяна, какво би казала и какви съвети би дала на човек или на фирма, бизнес, които обмислят да ползват услугите на Ghostwriting агенция, каквато е именно DM Ghostwriting Agency? В България единствената към момента Ghostwriting агенция е DM Ghostwriting Agency, като обаче има много ghostwriters по различните групи, които предоставят своите услуги. Аз доста често работя с най-различни клиенти, както знаеш, и срещам много хора, които вече са работили с други ghostwriters. Те ми споделят как е минавал процеса при тях. Първото и най-важно нещо, което трябва да посъветвам хората е да внимават как се уреждат авторските права, защото не веднъж се е случвало ghostwriter да не прехвърля авторските права и в последствие човекът да си има проблеми, включително и с закона.
Второто нещо, което е изключително важно, трябва да внимавате вашия ghostwriter да не работи с изкуствен интелект. Да, той е изключително полезен в много форми, но когато говорим за писане на книги, много често, както знаеш и сам, той работи с база данни и няма как да предостави супер оригинален текст, който да не бъде плагиатство. Ето и това е причината човек трябва да внимава да не работи неговия ghostwriter с изкуствен интелект, а да пише със своя естествен интелект. И третото най-важно нещо, разбира се, има много хора, които и сами си пишат книгите с изкуствен интелект, като ние вече имахме 2 случая в нашата агенция, където идват жени при нас и споделят, че са повдигнати обвинения за това, че са плагиатствали и ние искат да им пренапишем книгите от начало. Това е доста лошо, защото, разбира се, вие трябва да си хвърлите целия тираж, ще понесете закона, разбира се, в цялата му мощ. Точно така. И съответно, отново ще трябва да изхарчите същите пари. Именно поради тая причина съветвам много да се внимава, дори човек сам да пише, да внимава какви източници използва, да не се плагиатства. Ако човек не е запознат с правилата за писане на книги и не само, и въобще с закона за авторското право, да се запознае, да разбере точно как се случва цитирането, да цитира правилно, защото не е готино, когато си се постарал и някой използва твоя труд и си го припише, примерно, в неговата книга. Така че, без значение дали се ползва ghostwriter или не, трябва много да се внимава за тези правила. Прекрасно. Добре, мисля, че можем да обобщим с това, че ако бизнесът иска да спести време и пари, най-добре да ползва услугите на ghostwriter и да може така по-бързо и лесно и ефтино да създаде информационните материали, които са му нужни. Даяна, благодаря ти, че не гостува в списанието отново и нямаме търпение пак да дойдеш. Благодаря ти още веднъж за поканата. Поздрави на всички наши зрители и до скоро! Скоро.